Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. Продължава негативната тенденция за увеличаване на броя на заразените с COVID-19 в страната. 819 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 5898 PCR теста. Това означава, че близо 14% от изследваните са заразени. А днес на редовния брифинг на Националния оперативен щаб се очаква обобщена информация за ситуацията с разпространението на заразата у нас. Можете да проследите брифинга на сайта ни banetanews.bg от 10 часа. Двете най-големи училища в Търговище минават на дистанционно обучение за 2 дни заради разпространението на коронавируса. С заповед на кмета се преустановяват и посещенията в пенсионерските клубове на територията на общината до края на месец ноември. Кметът Дарин Димитров апелира гражданите да ограничат контактите си за период от поне 10 дни, да не се посещават увеселителни заведения и мероприятия на закрито. В едното училище има около 190 деца, които са с грипоподобни симптоми. Има 8 учители, които са позитивни. Има 4 паралелки, които са на дистанционно обучение. Има напрежение и след колектива, и сред родителите на учениците. Поради това, че контактният път става приоритетен, според мен ще е много важно през тези 2 дена да бъдат дезинфекцирани изцяло училищата. В болницата са заети леглата, с които се лекува COVID-19, и ще се откриват нови легла тези дни. Германия регистрира рекордните повече от 6600 нови случаи на COVID-19 за денонощие. Така броят на заразените от началото на пандемията вече е над 340 000. Германските провинции затягат мерките срещу разпространението на коронавируса. При нарастване на случаите ще се препоръчва носенето на маска на обществени места, не само в обществения транспорт и магазините, където те са задължителни. Частните събирания ще бъдат ограничени до 10 души. Канцлерът Ангела Меркел обаче е на мнение, че са необходими още по-строги мерки, защото германската икономика няма да може да издържи ново затваряне, както се случи през пролетта. Семейство Тръмп са с отрицателни тестове за COVID-19. Първата дама, Мелания Тръмп, разкри, че синът ѝ също е дал положителна проба. 14-годишният Барън не е имал симптоми и вече с отрицателни резултати за коронавируса. На 2 октомври стана ясно, че родителите му са заразени. Президентът Доналд Тръмп прекара 3 нощи във военна болница. Тази седмица той възобнови предизборната си кампания, след като лекарят му обяви, че вече е преодолял болестта и може да присъства на публични събития. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще обсъждат днес и утре в Брюксел въпроси, свързани с Брекзит, зелената сделка и пандемията от COVID-19. Премиерът Бойко Борисов също ще участва в срещата. Въпреки влошената епидемична обстановка в Белгия, европейските лидери ще се срещнат наживо. Срещата на върха започва този следобед с разговори за Брекзит, а в дневния ред ще бъдат и климатичните цели на Европейската комисия, свързани с най-малко 55% намаляване на вредните емисии до 2030 година. Утре европейските лидери ще обсъдят ситуацията и координацията на европейско ниво в борбата с овладяване на пандемията от коронавируса. А в този час се започва работата на Народното събрание. Депутатите се очаква да обсъдят искането за оставката на председателя на парламента. БСП и ДПС внесоха искането с 96 гласа. Според опозицията, Караянчева не успява да доведе премиера Бойко Борисов на парламентарен контрол. Непознаване на Конституцията и незачитане принципа на прозрачност в работата на Народното събрание са част от другите мотиви на БСП. От ДПС напомниха, че още преди месец са започнали консултации с други парламентарни групи за оставката на Караянчева. ГЕРБ и Обединените патриоти имат 116 депутати, БСП и ДПС 97. За сега не е ясно как ще гласуват ВОЛЯ, независимите са 15, а за да стигне до отстраняването на Караянчева е необходимо половината плюс един от присъстващите депутати да гласуват за, а в момента показахме на живо Народното събрание. Студенти излязоха на протест с искане за оставка на правителството и главния прокурор. Протестът им е пред ректората на Софийския университет, но там се събраха и студенти от други университети.
Организаторите не планират да блокират движението по булевардите, но се заканват, че от тук нататък ще демонстрират недоволството си по различни места и по различни начини. Днес няма да блокираме нищо, обаче ако правителството и дори прокуратурата, ако искате, ако не ни послушат, ако гласа ни е като глас в пустиня, ако няма ответна реакция, протестите могат да преминат под всякаква форма, чисто с цел привличане на внимание. И за финал. За рекордните близо 10 милиона долара беше продадена книга на Шекспир. Аукционът беше организиран в Нью-Йорк. Изданието от 1623 година е известно като първо фолио и включва 36 пиеси на Шекспир. Част от тях не са били публикувани преди това и е имало опасност да бъдат изгубени. Книгата е една от само 6 подобни екземпляра, намиращи се в частни колекции. Новините в развитие следете на сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение.